se gai da da si copia gai da sa dva nai se gai da sa dva nai se caval za tri nai se Daj mi, mili Bože, oči so kolo.
Старопланински събор «Балканфолк». Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор «Балканфолк» ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град – Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор «Еврофолк». Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор «Балканфолк», защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор «Еврофолк». Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Oh, the night and the jungle high.
Nu ne dăm, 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 n